Здравейте и честита нова година! Новата 2020 започна както винаги, с нов размер на минималната заплата, увеличена възраст за пенсиониране и стаж и нови цени на някои от комуналните услуги. Този път цената на природния газ пада с почти 2%, а пък водата поскъпва в 24 области. Данъчната кампания започва следващия петък на 10 януари, също с нови правила и промени в подаването на декларациите. Време е първият за годината разговор за икономика и бизнес да започне. В студиото е говорителят на Националната агенция за приходите Росен Бъчваров. Здравейте, честита нова година. Честите да ви пожелая много успехи на вас лично и в професионален план на приходната администрация, защото всички данъци, които реално вие събирате, после пък се харчат за обществото. Така е. В този смисъл, честита нова година и на данъкоплатците и повече доходи, ерго, повече съответно, данъци. Съответно, повече данъци в хазната. Какво се променя през 2020 година по отношение, не започвате от 2 януари, както обикновено, започвате от 10-ти. Защо? А заради промени в законодателството, всъщност и миналата година данъчната кампания започна на 10 януари и в това има доста здрава логика. Законът в край на краища е изменен заради логическа причина. Няма кой знае каква добавена стойност да работят електронните услуги в 12 часа и 15 минути. Това е. Коства едни доста сериозни разходи на време и усилия. В край на краища има 20-тина души, които подават данъчна декларация в първите часове. Нека да се направи така нареченото годишно приключване, да се изкалкулират всички задължения, плащания за изминалата година, да се адаптират системите към новата данъчна година и да започнат нещата на чисто на 10 януари с декларирането на доходи, на корпоративни печалби и заобщо с всички съществуващи електронни услуги. Тоест времевия период, така да го кажем, за да може и вие, и хората да си поемат дъх и да не е веднага след нова година да започват да мислят за това. Време, поне до 10 януари, да точно да си поемат дъх. Да, всъщност законодателството постановява, че годишните декларации за доходи се подават от 10 януари. Те така или иначе могат да се подадат и на хартия тогава, но електронните услуги, всички видове електронни услуги, не само деклариране на доходи, но ДДС, трудови договори и така нататък, те ще продължат да функционират в един определен режим с данни към 31 декември. Но гражданите могат да декларират доходите си от миналата година най-рано на 10. Като казахте електронни услуги, обявихте, че вече предварително ще попълвате данъчните декларации на кого? На гражданите и на фирмите или само на гражданите? Само на гражданите. През март месец, първата 10-дневка на март месец, всеки гражданин, който има персонален идентификационен код или електронен подпис, персоналният код се издава напълно безплатно в произволно избран офис на НАП. Така че съветвам всеки българин, който няма още такъв код, да се снабди с него, процедурата отнема буквално няколко минути и отваря вратите не само към предварително попълнената декларация, но и към още 100 електронни услуги, които предлага НАП. И не само НАП, и някои други организации. Какво е предварително попълнената данъчна декларация? НАП събира до края на февруари месец от всички работодатели платци на хонорари и доходи по граждански договор, а изплатените през 2019 година суми. Тази информация се систематизира, обобщава и най-общо казано налива в данъчните декларации на около 600 000 българи, които подават данъчни декларации. През март, когато човек влезе с персоналния идентификационен код или електронен подпис, едно от двете, което има, той ще види в електронните услуги на НАП своята предварително попълнена данъчна декларация, в която ще има трудов доход и извън трудов доход предварително попълнен. Това ще има. Какво няма да има е много важен въпрос, който мога да си само задам. Доходите от, например... Благодаря. Доходите от наем, например, те няма трета страна, която ги изпраща в НАП. Така че хората, които получават доходи от наем, трябва да ги попълнят, да ги добавят ръчно в данъчната си декларация. Също така и данъчните облекчения. Има доста широк спектър данъчни облекчения, за които НАП не би могла да знае кой от кое данъчно облекчение би искал да се възползва. Те трябва да бъдат добавени ръчно. Но всичко останало, което е около 70-80% от данъчната декларация, ще бъде предварително попълнено. Което означава какво? Че все пак гражданите имат ангажимента да проверят в тази електронно попълнена готова данъчна декларация дали всичко е вярно. Точно нали така. Това е много важен момент. Хората трябва да прегледат това, което е предварително попълнено. Ние предлагаме и друга, втора електронна услуга, в която човек може да види всички доходи,
които някой е декларирал, че му е платил през 2019. Че му е дал през 2019 година. Това може да е трудов договор, това може да са хонорари, може да е граждански договор. Там са подробно описани кой, каква сума е платил, какъв данък е удържал, какви осигурителни вноски е внесъл и така нататък. Добре, да, ако има разминаване, какво прави физическото лице Иван Иванов? Кого търси? Търси вас, търси този, който е твърди, че му е дал хонорари през 2019-та, пък той не ги е получил. Какво се случва, ако се открие разминаване? Всяко едно от двете. Тоест, първата и най-лесна стъпка е да се контактува с платеца на доходи. Ако човек намери някакво разминаване между банковата си сметка, например, и документите, които вижда в сайта. Или между това, което знае. Нали? Знае, че какво е правил през 2019-та, но доходи от конкретната дейност няма. Така, първата стъпка е да се свърже човек с работодателя или с така наречения платец на доходите, да се види има ли проблем или не. Между другото, това са сравнително редки случаи. В общия случай нямаме такъв тип драми, няма и необходимост от коригиране на данни. И втората стъпка, ако по една или друга причина няма разбирателство и съгласие между платеца на доходите и гражданина, тогава може да се сезира НАП. И ако наистина има отклонение, ако някоя фирма декларира изплатен доход, който всъщност човека никога не е получил, там има предвидени ред, по който това се поправя, респективно се глобява този работодател. Добре, това е за тези, които имат персонален идентификационен код или електронен подпис. Тези, които нямат, те какво? Пак се попълват на хартия? Тези, които нямат, могат да ползват и досегашния модел на попълване на декларацията на хартия в нейните две разновидности. Може да се принтира данъчната декларация от сайта на НАП. Има и друга електронна услуга, така наречената декларация с баркод, която в общи линии също прави определен вид калкулации автоматизирано, правейки грешението много малко вероятно. Или стандартните хартиени формуляри, които в офисите на НАП всеки човек след 10 януари може да вземе на хартия, попълни и подаде. Добре, обаче, има едни служебни бележки от работодател или от както вие се изразихте платец на доходи, които, ако човек има персонален код или електронен подпис, тогава ще види. Но тези, които нямат, какво се случва? Въобще, трябва ли някой да продължи да подава служебни бележки? Защото аз така, гледах вашите изяви през последните дни и седмици, казвате край на служебните бележки. Няма нужда от служебни бележки. Вече изчезва тази в общи линии хартиена традиция. Сега, платеца на дохода или работодателя и в момента издава два вида документи. Години наред е издавал два типа документи. Едното е прословутата служебна бележка, която по 19 векова традиция се прикрепваше към данъчната декларация. Другото е така наречения документ сметка за изплатени суми. Няма потребност от двата документа по съвсем очевидни причини. Отпада служебната бележка, няма никаква нужда от тези документи вече. Ако някой много държи и много е привързан към хартията, той винаги би могъл да я поиска от работодателя си и той, разбира се, е длъжен, когато някой му я поиска, да му я даде. И да си я закачи с кламър, чрез данъчната декларация. Ако това е неговия избор, вече с новия механизъм на предварително попълнените данъчни декларации, това просто не е необходимо. Но разбира се, за феновете на хартиените документи, свободни са да продължат. За тези, които пък може да има хора, които искат да им е по-сигурно, да бъдат абсолютно изрядни, нали, да кажат. Ето служебната бележка, ето данъчната декларация, за да няма разминавания. Няма драма с изрядността. Данъчната декларация и непридружена с служебна бележка е напълно изрядна като изпълнение на ангажимента към. Добре, важно е да го кажем на хората, защото наистина много хора в страната с тези служебни бележки е доста ходене, тичане, гонене на служители, които да издадат тези служебни бележки. Това по отношение на физическите лица, по отношение на фирмите, има ли промени при осчетоводяването на приходи и разходи данъчни декларации? Не, по отношение на юридическите лица нещата са доста канализирани. Края на март месец е периода, в който се подават корпоративните декларации. Счетоводителите, които професионално се занимават с тази задача, добре знаят какви са техните ангажименти. Така че по отношение на фирмите по-скоро няма съществени изменения в техните ангажименти. Крайният срок, края на март. И във връзка с предварително попълнените декларации до 28 февруари трябва да бъде подадена информацията за трудови договори, хонорари, граждански договори, изплатени на физическите лица. Забравихме да кажем нещо важно. 5%-ната отстъпка остава в сила. Остава, като тази година срока е до края на март, т.е. хората спокойно могат да ползват и предварително попълнената декларация и 5%-ната отстъпка при две много важни условия. Декларацията трябва да се подаде по електронен път, както вече обсъдихме, и да няма стари неплатени задължения, което е доста важен
важно условие. Така че преди подаването на данъчната декларация, ние съветваме нашите клиенти да проверят с персоналния си код дали има някое старо неплатено задължение. Било данък, било осигурителна вноска, но би могло да е и някоя глоба на пътна полиция, например. Добре. Толкова за сега на тема данъчна кампания 2020. Ще продължим след рекламите да говорим за още важни теми, свързани с Националната агенция за приходите. Останете с нас. И още за данъци, Националната агенция за приходите през 2020. Продължаваме разговор с говорителя на приходната агенция Росен Бъчваров. Промени в данъчното законодателство, които касаят така наречените измами по ДДС, бяха приети. Какво конкретно се променя за фирмите, които са регистрирани по ДДС? Нищо не се променя за добросъвестните фирми, най-грубо казано. Сега, има един доста интересен феномен последната година и половина-две. Понеже контрола на НАП е доста по-значим и доста по-настойчив, а по отношение на регистрирането и отчитането на приходи или най-общо казано издаването на касови бележки. И се оказахме в ситуация, при която издаването на касовите бележки стана норма, но започнаха да се прилагат някои трикове за заобикаляне на закона. Един от доста тревожните и много специфични примери е примера, при който една компания оперира едно заведение за хранене, най-често. Това се случва в ресторанти, дискотеки и други подобни места. Това е новосъздадена фирма. Тя никога не се регистрира по ДДС. Защото не достига какво прага? Защото не достига прага от 50 хиляди. И това е съвсем умишлено конструирана схема, при която регистрира се компанията, работи. Големите обекти работят за 50 хиляди лева в по-малко от месец, много често. Когато компанията достигне 47-89 хиляди лева оборот, се появява нова, свързана съвсем очевидно, пряко или косвено, с същите физически лица, собственици. Трета, ента, десета, двайсета и така нататък, в резултат на което се генерира един оборот, да речем, от милион годишно, който никога не бива обложен с данък върху добавената стойност. И затова законодателя прецени да наложи една конструкция, която казва най-общо казано две неща. Ако оперирате един и същи обект, последователно го оперирате с повече от едно юридическо лице и има някаква, макар и невидима, пряка, директна свързаност помежду ви, то тогава оборота се сумира и новото юридическо лице, независимо от това, че наглед не е направило необходимия оборот за регистрация, към него се добавя оборота на предишното юридическо лице. Това е една много особена конструкция, която е създадена точно за това умишлено нерегистриране по ДДС. И то цели именно да предотврати този модел на неплащане на ДДС по един доста, би го нарекал, грубоват начин, който обаче изискваше законодателна промяна. Това е. Тоест, какво ще се случи сега? Така или иначе, ако една фирма оперира в един павилион за хранене, че дадохте този пример, и през януари, и през февруари се появи друга фирма, която оперира в същия този павилион за хранене, ще сумирате оборотите. Всъщност, въпросът ми е следния. Просто ще ги обложите с ДДС или ще ги санкционирате? Просто втората фирма, която... Втората фирма ще бъде обложена. Ще бъде регистрирана по ДДС и за нея ще възникне задължение да начислява вина с ДДС. Има и трето условие. Условието, разбира се, е да има по-малко от месец време между първата и втората компания. Нормата всъщност е изцяло и 100% насочена към този модел на неплащане на данък върху добавената стойност. Това е. Има множество въпроси от други компании, които са две фирми на един и същи адрес, на едни и същи собственици. Това е съвсем различна хипотеза. Това е съвсем друго нещо. Това не означава, че всеки две фирми на едни и същи физически лица трябва задължително да бъдат регистрирани по ДДС. Не. Това е мярка срещу едно агресивно избягване на облагане с ДДС. Конкретно поведение на данъкоплатци. С подобно поведение ли беше свързана акцията в ресторанти в София от началото на декември, заради натрупани 15 милиона лева? Точно същото нещо е. Става дума за механизъм, през който не само светлината на ДДС, това е една лека вариация на един друг модел на поведение, който също е доста тревожен. То е, един бизнес се оперира реално от 4-5 компании.
Собственик на оборудването е едно юридическо лице, персонала е нает във второ юридическо лице, договор за наем за ресторанта или от дискотеката трето, да. От трето, четвърто и ентро. Не е непозната практика, да. Докато фактически е оператор на този ресторант, няма нито имущество, нито персонал, нито стока, нито оборудване, нито нищо. И в край на краища това юридическо лице работи. Начислява ДДС, начислява данък и осигурителни вноски, само че не ги плаща никога. Или не ги плаща, въпреки започналото принудително изпълнение на НАП, което е проблем, защото принудителното изпълнение обаче в един момент, когато няма имущество, няма към какво да се няма обърне. Няма към какво да се обърне, какво да му се вземе. И се наложи така използването на малко по, как да ги нарека, малко сериозни по средства. Бутикови средства ги наричат колегите ми за принудително изпълнение, което идва да покаже ясно и недвусмислено, че такъв тип подходи на ръба на закона всъщност не са приемли. Няма са да бъдат толерирани от данъчната агенция. Добре, докато си говорим за фирми, наредбата Н18 една година след като трябваше да влезе в сила, тепърва предстои промените в нея да станат задължителни. Какво се промени за изминалата една година? Станахме свидетели, включително и в нашето студио, са идвали представители на Стопанската камара, които пак през декември казаха, половината фирми, които питахме, са готови да се откажат от касовите апарати заради тези прословути промени. Какво се промени за тази една година? Защото пак първия срок е 31 януари 2020. Ами, всъщност около 350 000 фискални устройства вече отговарят на новите изисквания. Така че 31 януари не е някаква толкова много сакрална дата, която да предполага, че всички ще се събудят 2020 година, ще започнат да правят промени. А по тази наредба говорим с бизнес организации, с Стопанската камара, с Търговска промишлената палата от вече близо две години. Защото имаше много дълбок бизнес проблем. Бизнес проблема струва около 300 милиона годишно на бюджета и на всеки един българин. И се изразява в неплащане на данъци, благодарение на някои възможности софтуерите за управление на продажбите да помагат на укриването на данъци. Единственото нещо, което иска НАП, е софтуерите, които са създадени да управляват бизнес дейността и да улесняват бизнеса в това, което той може най-добре, правенето на бизнес, да не могат да го улесняват в неплащането на данъци. И понеже промяната беше много дълбока, много сериозна, включваща и доста по-подробни данни, подавани на 5 минути, а не на 30 дни, през механизъм на всеки един софтуер, който управлява продажбите, да мине през един регистрационен режим, форма на контрол от НАП, да бъде декларирано всеки един търговски обект какъв софтуер се използва, това породи доста сериозна реакция, защото засяга буквално стотици хиляди бизнеси. Към момента виждаме, че този процес много интензивно върви. И това, което е по-важно, гледайки приходите за 2019, виждаме, че този процес се отразява в едно много значително и много осезаемо нарастване на приходите. Доброволно декларирани и платени. Все още няма окончателни данни, но със сигурност става дума за доста сериозен ръст. Обаче тези, които използват така придобилото популярно СУПТО, или софтуера за управление на продажбите до 31 март. Защо? Това е много важен срок. Регистрирани или нерегистрирани по ДДС компании, които използват така наречения софтуер за управление на продажбите, до 1 февруари трябва да приведат дейността си в съответствие с новите изисквания. Какво всъщност те трябва да направят? Да се свържат с производителя на техния софтуер, който пък има ред други ангажименти, които много-много не засягат конкретните търговци. Този софтуер трябва да мине през процедура за одобрение в НАП, да бъде вписан в определен регистър и съответно да бъде апдейтнат софтуера и да бъде свързан към фискалното устройство от нов вид, който подава данните не веднъж месечно, а веднъж на 5 минути. Това е ангажимента, който всеки един търговец има. Втория му ангажимент е в един двумесечен срок след това да обяви чрез електронна услуга на НАП, а какъв софтуер се използва всеки един от неговите търговски обекти. Това сега, още един важен въпрос възникваше много пъти през миналата година. Онлайн магазините ще трябва ли да издават касови бонове? Айде да не ги наричаме касови бележки, но това от страна на бизнеса беше много остро критикувано и беше обяснявано как ще си преместиме бизнеса в Румъния, защото в България искат някой като продава тениски онлайн да издава касова бележка на... Две важни неща мога да кажа тук. Първо, детайл към момента, броя на фискалните устройства е напълно идентичен спрямо предишния. Има разлика от порядка на 2-3 хиляди, което към общ брой 300 хиляди е пренебрежимо малко. Второ, в резултат на доста интензивен диалог с бизнеса в последните около 6 месеца,
беше буквално преди седмица беше обнародван проект за изменение и допълнение на въпросната наредба N18, която предвижда едно много сериозно облекчение за така наречените онлайн търговци, за така наречените неприсъствени картови плащания. А там най-общо казано. Между другото, пише, е нещо, което се развива много сериозно в държавата, и вие може би било добре да отговорите на, това. Отговаряме. Министъра на финансите публикува за обществено обсъждане буквално преди седмица наредба, която най-общо казано казва три важни неща. Когато става дума за онлайн търговия, когато става дума за неприсъствени плащания с карта, документа може да не е фискална касова бележка, издадена от фискално устройство, а може да е някакъв вид информационен бон, който да бъде изпратен по имейл или по друг технически начин. Но, за да може търговецът, който приема такъв тип картови плащания, да прави това, той трябва да изпълни две допълнителни условия. Трябва да си обяви в НАП всички платежни сметки, които ползва, по които получава тези плащания. И второто изискване е съответния платежен оператор, през който минават тези картови в същината си плащания, да изпраща данни в НАП периодично за броя на транзакциите и тяхната стойност. Това са две допълнителни условия, които позволяват на един онлайн търговец да не издава касови бележки от фискално устройство, а те да са, например, дигитални. Важно уточнение е тук да кажем, че тук става дума единствено и само за неприсъствени плащания. Стандартните плащания, при които някой в ресторант, магазин или нещо друго и подобно плаща с картата си, не попадат в този обхват, и това е съвсем целенасочено направено, защото там фискални рискове съществуват. Но при онлайн плащания, дистанционни продажби през интернет, този нов механизъм, след, разбира се, като наредбата бъде обнародвана, ще е достъпен за всеки, който отговаря на условието. Да го кажем по друг начин. Всеки, който си купува онлайн продукти, ще трябва да получава информационен бон, да го наречем така. Би могло да се каже. Или онлайн касова бележка, може би. Онлайн касова бележка, защото съгласете се, че от гледна точка на потребителски права е важно, когато вие си купувате нещо, било онлайн или както и да е, да имате все пак документ, някакъв вид документ, който казва стока, услуга, единична цена, общо платено, за да можете да упражнявате потребителските си права, ако се наложи. Какви са заложените срокове в проекта за промяна на наредбата? От кога това ще трябва да се случва задължително? Това е възможност. Това първо не е задължително. Това е възможност. А кога наредбата ще бъде обнародвана, ми е трудно в момента да отговоря, защото се намираме в едномесечния срок за обществено обсъждане. Знаете, това е стандартна законова процедура. Ще се чуят мнения, идеи, предложения, коментари. След като министъра на финансите ги съобрази, в разумен срок след това наредбата. Какво означава това е възможност? Тоест няма да бъде задължително за онлайн магазините или ще бъде, не разбрах? Не е задължително. Всеки има възможност да избира. Ако някой е хард фен на хартиените касови бележки от фискални устройства, може да продължи да ги използва. А, тоест, хората, които имат онлайн търговия, могат или да издават хартиени касови бележки, или онлайн касови бележки. Точно така ли? Да. Това са двата варианта, но и в двата варианта трябва да има касови бележки. В всеки случай трябва да има документ за потребителя, в който пише стока, услуга, цена. Вие си купихте еди какво си, на цена еди каква си, от търговец еди кой си. Проблема дойде преди година и нещо, когато се срещнахме с онлайн бизнеса, който несъмнено е перспективен, който несъмнено заема все по-голям дял от потреблението. Но там има много сериозен фискален проблем, който ние оценяваме на около 170 милиона лева годишно. Защото, нали, имаше реакция спрямо регулацията, само че тази регулация идва не случайно. Идва срещу едно сравнително често разпространено и доста широко срещано отклонение от облагане. Но въпреки всичко, в резултат на всички тези дискусии, разговори, диалог с бизнеса, виждаме това решение, което буквално следващите седмици ще намери едновременно добро решение за търговците, добро за потребителите, а вярваме и добро за фиска. И добро е за фиска. Добре, последен въпрос, че времето ни свърши. Собствениците на заведения поискаха бакшиша да влезе в касовата бележка. А вие казахте, че ще излезете с становище за, цитирам, данъчната природа на бакшиша. Готови ли сте с това становище? В момента работят колегите. Ние дискутираме доста интензивно с колегите от ресторантьорския бизнес тази тема. По отношение на тяхната идея бакшиша да легално да е част от да, защото те казаха, като дойде проверката на НАП и намират едни 500 лева отгоре в касата и ние не можем да ги обясним. Пък те са от бакшиши. Ами, ние по отношение на това тяхно предложение вземаме категорична позиция против. Няма как ние да легализираме несъответствие в касата. Между другото, част от бизнеса и в момента има такава практика. Бакшиш се съхранява отделно.
не в касата, не в фискалното устройство. Още повече, много често бакшиша се дели. Не само сервитьорите получават бакшиш, има бармани, има друг обслужващ персонал. А така че ние не бихме толерирали нормативно решение, при което касата няма да се равнява по някаква, каквато и да била причина. А по отношение на правната природа на бакшиша, то е много добър и много смислен въпрос. Доход ли е, не е ли доход, кой го облага, облага ли се или не. Така че все още, доколкото знам, няма въпросното становище. В момента, в който колегите го произведат, ще го обсъждаме широко с публиката. И ще го обявите. Добре, ще очакваме. Благодаря ви за този разговор. Росен Бачваров, говорителя на Националната агенция за приходите. За всички важни теми, свързани с данъците през 2020 година, тези теми избрахме за вас през първата седмица на годината. Коментари и препоръки на страницата ни във Facebook Икономика и бизнес, ако сте ни пропуснали. Повторението е утре от 12:30. Хубав ден!